Сега виждам, че тази история не би могла да се развие по различен начин. А преди време не беше така. Но преди време аз бях друг. Или не. Бил съм същият и просто съм сънувал, че съм друг за известно време. Но сега съм буден. Винаги съм се чудил какво би станало, ако любовта седнеше до мен, когато съм най-слаб. И да ме накара да повярвам отново в нея. Да ме накара да повярвам отново. Да каже: ще се омъжиш ли за мен? А как бихте се почувствали, ако си тръгнеше от вас така, както е дошла? С усмивка и за един миг. Виждали ли сте как се срива бенд? Всичко започва от мъничка цепнатинка. По тежестта на водата тя става по-голяма и по-голяма. Тежестта на бента и масата на водата се обръщат срещу него. Той не издържа повече. И водата започва да капе от едно място. Все по-бързо. Все по-бързо. Започва да шурти. И тогава всичко се разпада. Масивен воден поток разбива бента. И всичко това става за около 2 минути. И всичко това заради една единствена цепнатинка. Но тя, разбира се, е била там от самото начало. Чакаща удобен момент. Това е неизбежната природа на цепнатинката в бент. Разбира се, пясъкът има своята роля. Бент не се строи върху пясък. Любов също. Защото така е било описано. Нещо умира. Друго става по-силно. Виждам го сега.
баланс. Който води до спокойствието на духа.